Здравейте отново, зрители! Аз съм XK Rules отново на един нов Minecraft клип. И в този клип днеска няма да е нищо голямо, искам просто да ви информирам, че реших да направя Battle Arena серии. Тоест, в превод, тези Iron големи срещу различни чудовища. И след като 1.4 излезе, имаме нови чудовища, като Witch, имаме и Wither Skeleton. Май това е. Май това. Да, и зомбита там. Скелети с... като им, вече може да им даваш, нали, разни неща като оръжия, нали. Чакай малко. Time. Set. Така. И за това реших да ви покажа и нещо, което съм построил. Чакай. Така. От доста време отнето и нещо. И мисля, че ще бъде едно от най-върховните, които съм правил. Дами и господа, представям ви моята Battle Arena. Ей, това е Battle Arena, която аз построих. Ама, наистина, аз я построих собствено ръчно. Това е най-голямата арена, която съм строил. Доста голяма, както виждате. И тук тези малки места са специални. Съм ги сложил специално, нали, за да може да слагам villages тук, нали, да гледат мача и така. Изцелия стадион. И както виждате, има навсякъде торчес за разцвети. Да. И тук слагам чудовищата. Тук тези врати. Толкова ще стигнат, нали? Ау. Да. И така ще се спамвам Iron големи. И тук и се бият срещу различни чудовища. Искам само вие да ми кажете кои искате да са първи, нали, срещу Iron голема сега. Може да изберете Wither Skeleton, Silverfish. Аз не знам дали зомбите, Iron големите могат да убият Silverfish, ама дай да пробваме и сега. Къде беше? Ето го. Една проба, за да видим, защото не съм сигурен. Не съм виждал. Толкова време мина. Така. Айде, Iron голем. Искам да видя как трепиш Silverfish. Така, що е мирно? О, така, да. Бам, удрай. И не могат да дойдат никъде. Бам и бам. Така, значи наистина може. Значи да. Това не е никакъв матч, исках само да проверя. Това матч ще бъде доста по-върховен. Айде бе, умирай. Мисля, че чудовищата няма да имат никакъв шанс срещу Iron голема. Както видяхте, се само с Diamond Mage, колко много време ми отне докато го убие. Ама, на какво му покажа, пак ще стане матчът. Затова само вие ми кажете кои искате да са срещу Iron големите и ако ще видите какво е това, вижте. Ето. Идам тук. Тези неща ще се изпречват на мобовете. Нали, като скачате и така. И Iron голем ако направи така или моба, те не могат да минат от тук и ще трябва да чакат докато или моба не мине, или те просто да отидат от другата страна. Нали, това ще им попречи, това ще ги забави. И двете страни, няма само едната. Пак и тук слагам селените, защото обикновено Iron голем мисля, че защитават селените. Да. Ето това, хора, искам да ми кажете само кой моб искате да се бие с Iron голема и аз ще направя батала. Благодаря, че гледахте този клип. Лайквате, сабскрайбвате и да ви е харесало. Чао!